Здравей, България! Земетресение с магнитуд 7,6 по скалата на Рихтер разтърси Япония. Местните власти там предупредиха за възможно цунами. Призваха хората в засегнатите райони да се преместят на по-високи места. Хиляди са хората, които не са в домовете си в момента, последвали този призив. Предупреждението беше за западните крайбрежни райони на префектурите Ишикава, Ниигата и Тояма. Ще включим сега професор Александър Луканов. Той е наш учен, професор по химия, преподавател, човек, който много сериозно се занимава с нанотехнологии и нанобиотехнологии. Здравейте, професор Луканов. За съжаление, повода, по който се чуваме, обаче не е вашата изключително сериозна работа в Япония. Кажете къде се намирате в момента, къде бяхте по време на първия най-силен трус и имаше ли допълнителни вторични трусове и през последните часове? Добро утро на ранобудните зрители на Нова телевизия. В момента заедно с моето семейство сме на гости при родителите на моята съпруга в Миязаки. Вчера по време на земетресението бяхме в самолет и тогава летяхме от Гунма за Миязаки. И между другото, моята префектура е в непосредствена близост до префектурата Ишикава, в която земетресението е било много силно, но при нас е усетено слабо. Аз разговарях с студентите, така че при нас почти няма никакви проблеми. А отминава ли този най-опасен първи момент след големия трус? Имам предвид предупрежденията за цунами. И имаше такива предупреждения, включително за 5-6 метрови вълни. В крайна сметка по крайбрежието бяха засечени доста по-ниски вълни, но отминава ли най-сериозния риск? Аз мисля, че най-сериозният риск за сега изглежда, че отминава, защото наблюдаваме непрекъснато вторични трусове, които са с по-слаба сила. Но истинската апокалиптична картина се разкри тази сутрин, заради това, защото земетресението вчера се случи около 16:10 часа, което малко след това настъпи нощта. Стотици, хиляди хора останаха без ток, тъй като земетресението счупи стълбове, разкъса жици, имаше огромни пожари, огромни свлачища. И тази сутрин видяхме, че много от къщите са разрушени, но това, което е интересно, че те са буквално изкъртани от основата и са паднали на една страна. Тоест не се наблюдава, че това разрушаване, както беше в Турция. Тоест голяма част от къщите са непокътнати, но просто те са като че са изкъртени и са повалени на една страна. Но обяснението какво е начина, по който се строи в Япония, много пострадала, част от тъй наречения Тихоокеански пръст е много пострадала от трусове, или спецификата на този трус е била такава? Какво е обяснението? Според мен обяснението това е Япония една от, да не кажа, тя най-подготвената страна в света, за да може да реагира веднага на земетресение. Всички сгради, пътища, абсолютно всичко, което се строи тук, се строи така, че да бъде устойчиво на земетресение, защото тук не е въпросът дали ще има земетресение, въпросът е кога. Да. Но представете си при земетресение 7,6 по Рихтер каква ударна сила е била необходимо, за да изкърти къщата буквално от основите и да я повали. И не само къщи, виждаме огромни сгради, 7-етажни, 8-етажни сгради, които буквално са били изкъртени, са повалени. Предполагаме, че под отломките може да има още хора. До момента е известно около 15 души в момента са жертвите, но има вероятност броя да се увеличи. Има и огромни пожари, заради това, защото по това време навън е студено, има сняг, хората се отопляват, възникват огромни пожари. Изпепеляват над стотици къщи. Представете ли си, по крайбрежието от цунамито са изхвърлени лодки и много други плавателни съдове. Както ви казах, от хеликоптер се вижда от планината. Буквално имаме разкъртени огромни масиви, огромни свлачища, които са паднали към крайбрежната зона. Така че нещо страшно е. Аз имам приятели в... Да, кажете за Имам приятели в Ишикава. Обадих се тая сутрин по телефона да ги чуя. Те са евакуирани в общината. Къщата им има големи поражения. За съжаление, този район ще трябва дълго време
възстановява. Да се възстановява, за съжаление. Да, докато говорим и нашите зрители виждат кадри с разрушения, с щети. Последните ни данни бяха за 13 жертви. Вие говорите вече за 15 и за така опасения, че по руините може би има още загинали хора. Понеже този трус вчера върна и най-мрачните спомени от 2011 и Фукушима, няма никакви рискове и опасности, свързани с ядрените мощности. Нали така? Нали това е твърдението на японските власти? Да, за момента нямаме опасения, че е възможно да възникват замърсявания с радиационни елементи и така нататък. Така че за момента поне няма такива притеснения. Това, което виждаме, са разрушения на пътища, на инфраструктури, на сгради, на къщи, но и това е за момента. Благодаря ви, професор Луканов. Разбрах, че сте на път заедно с семейството си, така че ви пожелавам спокойно пътуване от тук нататък и щастлива нова година, въпреки този драматичен повод, по който се чухме. Благодаря ви. Сега към и аз ви благодаря. И аз също.